Ритъма на мечтите ти. Трябва да разоблеча тази змия. Трябва да кажа на Амаре Прем. Но как? Но къде ми е съндъка? Няма го. Само си Мар го е направила. Не, како? Принуждаваш ме да ти убия. Но с кого е тя? Трябва да я разоблича. Моба ге баба бе баша. Моба бе баба бе баша. Слава на богинята Шива. Маре бе чамтри. Касум пахум бе. Джатус паха джая яджа маре мара свайдари. Моча ми чамтри бе бетаха. Маре мара свай. О, Шива! Маре бе чамтри. Пахум бе. Ти, как се осмеляваш да влизаш в моята стая? Ти, откарнала си съндъка ми. Добре, но трябва да си го